Здравейте, аз съм Виктор. Аз съм оня гадния. О, Виктор е тук. Аз съм оня гадния. Ти си гадния ли? Да, Не му убивай. Ще убия. IP-то на сервера ще го има в описанието. Минигеймс. О, вие сте там горе. 3, 2, 1. Вие сте там горе, ви бяхте над мене. Да, ние почнахме. What the... Oh, the fuck. Сега ще ме убия всичките освен О, теб. това е... Вземете. Смисълът на това е... На този минигеймси. Това се чува, когато лошът излезе. Смисълът е такова, ние трябва да минем джампа и той трябва да съпро да настигне някакси. Трябва да наубие. Ако той джъмп с пайжени. Къде са тия пайжени? Да, и ние бяхме там. Овчик, защо? Чакай, бе, все едно тук някакво забавим. Да, буквално там забавим. Даже не скочих. Аз ослепях. Как така? Ако тук има някакво западане. Омага, ти знаеш ли какво си? Ти си крипър. Ще видиш в моя клип. Ти си крипър. В Сериозно, буквалния смисъл. сериозно, аз съм крипър. Ела да се снимаме. Ела. Чакай, и аз съм крипър. Как се качим? Ела до мене. О, чакай, как се снимаш? Съвсем две. Добре, чакай, стой до мене. По-назаде. Ела по-назаде. F2. Първата снимка. Чакай, втора снимка за щастие. Готово. Сега как се качим горе? Чакай. Да си оправя клетката. Ето тук, бе. Засилваш се и там качваш. Ето. Ти как го мина, на мен не ми да. Кой не ти дава? Минам. Ого, значи яко. О, минах и това. И това минах. Това тролеви джамп ли е, бе? What? О, минах го. Чакай, това за чекпоинт ли беше? Чакай малко. Чакай, обърка. Чекпоинта ли ще се... О, мага, май мога да ти загася лампите. Така може да ми загажа с лампите. Не знам. Мото тук е някакво гадно. Ти къде си, тебата няма? Защото ти не ме виждаш, аз съм тук напред. Не трябваше да минавам през това. Стига, това е много трудно. Да, и аз не можах да го мина в началото. Сега за първ път да ми е трудно нещо. 17 секунди ще изчакам. Окей, този път ще се Ще засилим имам яко. нещо. Само аз ли чувам това? Не. Вики, не мога да го мина. Как бе, трябва да успееш? О, мага. Не бе, върни се и се пой пак. Окей, аз съм машина, ще го мина. И аз не мога и в началото. Ма не знам, трябва някакво да дадеш нагоре и после надолу, да я знам. Сложно е. Омага, сега не мога да мина и това не да го минах. Какво ми става днеска, бе? Ма ти докъде си стигна? Ти на първото. Това ли не Аз мога да минеш? Първото го бях минал, това не мога да мина. Второто. Трябва някак се засилиш и да дадеш на... Не знам. Не мога ти без. Ще видиш на моя клип как го минавам. О, мина. Добре. Мина ли го? Чакай, че е много тъмен екран. Някак си... После ще го направя по-светъл. Аз тук даже не знам къде тая ходя. Къде тая ходя, ле? Чакай да... Чакай, Има някакъв водопад. Той да въхвана. Чакай. О, мага, това ще е гадно. Това ще е гадно. Омага, човек, то било много маняшко. Има лабиринт после. Това било много лесно, човек. На мен Кой? било много як начин за минаване. Ще го видиш в клипа ми. Как тръгваш и просто не спеш. Не, от стълба до закачване. От една стълба, като паднеш първия път, има една стълба и направо не се качвам горе, аз стъпвам на стълбата и скачам. Аз го скачах без да стъпвам на никаква стълба. Добре, сега не ми казвай, че трябва да ходя чак там. Само това не ми... тук си има.
Те за всичко са помислили хората. Ай, стига, това вече не мога да мина. Кой? Ей, той. Има един лабиринт. На лабиринта ли си? Не съм. Ми къде си? О, всъщност вече съм в лабиринта. Чакай да си направим един чекпоинт тука. Ама в момента съм сляп. Колко време съм сляп? 18 секунди още. Ще го издържим. Да, и аз така. Дали ще Мога. успя да го мина лабиринта? Той има някакво време след като начне чекпоинт. Лабиринтът е лесен. То няма нищо такова, който да те удари. Да те убие. Освен ни там. Служици работи. На мен ми е труден лабиринта, не мога да честно казвам. О, защо не мога да направя чекпоинт? Колко пъти мога да се връщам на чекпоинта? Мисля, че винаги. Аз така си мисля. Чек, сега минах лабиринта, мисля. Сега има тук някакви водопади, глупости. О, мъга, Виктор, той е такъв. Какъв? С броня. Той взел броната, трябва да го убия тоя. Той Виктор, значи е сминал целият Оф. джъмп и ще ме убива. Той сега ще ме убива. Аз мислех, че той идва за нас. Ма той като цяло наистина идва за тебе. Той тип търси. Идва към лабиринта. Че къде си? Сега ще го цепя. Ти си крипър. Колко такива има, бе? Двама са. Трима. Не, двама. Двама са. Трима са. Аз те гледам тук. Трима са, да. Войчек, ти си крипър, някакъв също те има. Имаш ли медио в ръка? Окей, умрях. Добре, сега се връщам. Да видя колко време стана клипа. Добре, аз да го спълня или не? Не. Окей. Дай да видим моя колко стана аз изобщо. Окей, смятам това да бъде от клипа. Надявам се да ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за нас. В описанието ще бъде IP на този сървър, името на играта и линк към канала на Виктор. И чао. Очаквайте скоро нов клип.